Узбекистан ще ни предаде Илиан Тодоров, който е осъден за двойното убийство на Кирил Въжаров и Васил Александров пред дискотека Соло до края на годината. Той беше задържан в Узбекистан в началото на март тази година при опит да напусне страната през летището в Ташкент с полет за Истанбул. Жестокото двойно убийство беше извършено в ранните часове на 18 април 2009 година в центъра на София. Там се засичат две компании, едната от които току-що излязла от дискотека Соло, която се намира на метри от съдебната палата. След разменени реплики, един от младежите вади нож и намушква трима от опонентите си. След това се качва на такси и изчезва. 21-годишният Кирил Въжаров, вратар на националния отбор по хокей на лед, издъхва на място, а 24-годишният Васил Александров в линейката на път за болница. Тежко ранен е приятелят им Кирил Димитров.